Предполагам. Притесняваш се кой ще участва в отбора на ролер, нали? Не. Все ми едно дали ще съм в него. Мислех, че искаш да си вътре. И аз мислех така, но напоследък нямам представа какво искам. Май най-добре е да уча в Париж, далеч от всички тук. Но до тогава остава доста време. Сега трябва да се пързаляш. Да, обожавам да се пързалям, но май не съм в най-добрата си форма. А за състезанието трябва да си концентриран и нахъсан. Защо се смееш? Истина е. Мисля си, че никога, ама никога не съм предполагал, че ще говориш така. Никога, никога. Ти си много... Много... Много каква? Внимавай какво ще кажеш. Състезателен дух си. Да, прав си. Но понякога се налага да разберем, че има и такива моменти, като този. Радвам се, че мислиш така. Знаеш ли, важно е да казваме това, което мислим. Аз мисля, че ти си невероятна канкьорка. Благодаря ти, Симон. За нищо. Но за нещастие не ние с теб съставяме отбора, а Джулиана. Знаеш я каква е. Ами... Да. Отивам да обслужа и другите клиенти. Ако ти си иска още нещо, само ме повикай. Каквото и да е, Амбър, извинявай, че настоявам, но ти добре ли си? Защото ми допадаш много и аз искам да ти помогна. Какво става, хора? Луна! Искаш ли вода? Няма нужда, благодаря. Радвам се, че сме в отбора. А ти? Съжалявам за останалите, но какво да се прави? Да, още не мога да разбера защо избра мен. Ти сериозно ли го казваш? Да, Симон мисля, че си личи, че преживявам лош период. Какво говориш? И си невероятна канкьорка. Наистина? Разбира се, ти се сливаш с пързалката. Не ме лъжи, за да се чувствам по-добре. Не те лъжа. Истина е. Амбър, справяш се супер. Знаеш ли, напоследък ми се струваш малко странна. След като признаваш, че преживяваш труден период, исках да разбера как си... Защо ме гледаш така? Извинявай. Изненадвам се, че някой искрено се интересува как се чувствам. Знаеш ли, тези дни се чувствам малко самотна, а това не е хубаво. Още ли се сърдиш на приятелките си? Амбър, не е нужно да ми казваш какво изпитваш точно сега, но знай, че можеш да разчиташ на мен. Ако искаш да поговориш с някого или някой да те слуша, каквото и да е. Аз съм тук. Защо си толкова добър с мен? Изпуснах бутилката. Да, разбрах. Трябва да вървя. Разбира се. Знаеш, че можеш да разчиташ на мен, нали? Добре, разказвай. Слушам те. Благодаря, Симон. Харесва ми, че се тревожиш за мен. Да. Пак заповядай. Правя го с удоволствие. Е, какво става? Слушам те. Не става нещо специално. От истината за мен имах предвид живота ми, чувствата ми. Мисля, че никой не ме познава наистина. Не знам дали се личи, но не минавам през добър момент. Скарана съм с приятелките си, а когато се прибера у дома, няма с кого да поговоря. Скарала си се с кръстницата си ли? Не. С нея имаме доста
трудна и специална връзка. Знам, че всички смятат живота ми за перфектен, но не е така. Уверявам те, не е. Според мен, така мислят онези, които не те познават. Не знаят какво мислиш и какво изпитваш. Още по-малко какво желаеш, нали? Да. И аз страдам. И постоянно подлагам под въпрос действията си. Изпълнена съм с ужасно много съмнения. Едно е външният вид, който придавам, но това, което изпитвам вътрешно, е напълно различно. Сигурно никой не предполага колко самотна се чувствам през повечето време. Но не го показвам, защото мразя да съм жалка, правя се насилна. Амбър, ще ти кажа нещо. Само смелите плачат. И само смелите изразяват чувствата си. Ти си много смела. Доста си се променила. Поздравявам те. Наистина? Да, прав си. Промених се. И това е благодарение на теб, Симон. Никога не съм била толкова искрена с друг човек. Не знам какво правиш или си направил с мен, но ми вдъхваш доверие. И се чувствам добре, когато си до мен. Добре. Бруно не можа да дойде, затова аз ще те разведа из Jam & Roller. Страхотно! Аз обичам това място, а и шансът, който ни дава, е страхотен. This is gonna be a great chance for us. Да, ти и аз в един диск. Нямам търпение да пея с теб. Говориш прекрасно. Благодаря. За нищо. Искам да пееш с нас, но първо се запознай с приятелите ми. Ела, ще ти ги представя. Да вървим. Момчета, Нико, Педро! Това е Сабрина Карпентър. Какво? Какво прави Симон с нея? Не знам, но май е доволен, че е с нея. Макар, че теб това не те засяга. Защо? Би трябвало да ме засяга? Не, разбира се. Горкичката Луна, толкова ми е мъчно. Защо го казваш? Не забеляза ли колко лошо се държа с нея Матео? Очевидно, нещата между тях не вървят. И не ме очудва това. Матео е ужасен егоцентрик. Не знам, Симон. Само се надявам да се усети на време. В противен случай много ще страда. Какъв план? Амбър? Бенисио, кажи ми, че нямаш нищо общо с това. Не. Не, Бенисио не е замесен в нищо. Всъщност, аз го помолих да ми помогне. Искам да измисля как да се сдобря с Делфи и Хасмин. Ти знаеш, Симон, колко страдам, откакто се отчуждихме. Знам, че го преживяваш тежко. И въпреки това вече ме беше нарочил. Да, истината е, че ти нямам доверие. Но на теб, Амбър, вярвам. Мислех, че проблемите между нас са си останали в миналото. Не говоря за миналото, а за това как се държиш сега. Защо си качил видеото с Джулиан? А, това ли? Стана случайно. Без да искам. Не си искал? А не е ли защото беше приема с теб и го връщаш? Не постъпвам така, но какво ти да кажа, няма да ми повярваш, нали? Не, не ти вярвам. Не, престанете, стига сте се карали. Ужасно е да си скаран с приятел. Казвам ви го от опит. Не бива да се карате, особено вие двамата. Послушай приятелката си. Само че Бенисио не ми е приятел. Отивам в кафенето. Идвам с теб, почакай, Симон! Симон? Амбър? Поздравления! Представи се много добре! Благодаря. Ти също. Мисля, че сме добър отбор. Много добър отбор. Няма ли да ме прегърнеш? Донесох една прекрасна виолетова лента, за да направя подаръка на Джулиана още по-уникален. Виша, ето я. Харесва ли ти? Симон, какво ти е? Странен си. Днес почти не ми говориш. Мислех си... За какво? За Бенисио.